Спешни срещи за бюджета на държавата. Една от основните задачи пред новосформираното Народно събрание е да приеме сметката за до година. Финансовата рамка за 2025 беше отложена както като представяне, така и като внасяне. Но още вчера ресорният министър обяви, че ще предложат проекта на 51-то Народно събрание. Днес е предвиден разговор с БСП Обединена левица. Според предварителната информация е необходима консултация с партиите как да се стигне до желания дефицит от 3%. Какво се знае до момента? За да се влезе в тази рамка, се предвижда замразяване на увеличението на заплатите в МВР, военните и образователната сфера. Намалените ДДС ставки ще се върнат на нивото от 20%. Това се отнася за ресторантьорите и за хляба. Предвижда се данък върху свръхпечалбите на банките. Обсъжда се и намерението за вдигане на пенсионните осигуровки с 3%. На този фон, по информация на Нова, днес се очакват и срещи между политически сили в търсене на консенсус. Мариана